Стария часовник трябва да навия, щом като се съмне, утре да забие. Рано да се вдигна, да не закъснее, всички да ме гледат и да ми се смеят. Елисавета Багряна. Писането лесно, много тази задача и да ми да плача. О, кога ще стана толкова голяма, че да знае всичко, както знае мамата Елисавета Багряна. Стана ученичка, вече не играе, че всичко знае. Мене не поглежда, чантата нарежда, никакви игралки, моли и писалки, нито даже сладки, книги и тетрадки. Колко съм горкичък, колко съм самичък, как да си играя в тази празница Елисавета Багряна. Той спортува навсякъде. И с какво? с колела, Пърчила, лодки, рита топка, на въздух се намира и се закалява. И за това е озаглавено малкия спортист. Да се обадим мотичка, работим два мина. На градинката ни славна се чудят всички, тъй са хубави и равни нашите летички. В тях растат цветя, красиви звънчи. Всяко конче се покрива с растачници. Дойде ли пък лято, двама с кошници в ръце, ще берем за татко мама плодове букети. Елисавета Багряна. Че всички се справиха много добре, така че наистина е почти невъзможно да се каже кой на първо, второ и трето място. Страхотни сте. Благодаря ви. Аз им благодаря също за старанието, за това, че се включиха и че работиха много спокойно, дадаха всичко от себе си, да се представят по този начин.